Алекс, в коя база сте суперджитото? А? Алекс, коя е твоята? Всичките. Кажи, коя е твоята? О, тук не знаех, Дари, не знаеш, не знаех, че тук, Качвай с Г. той, как се нарече, деца играй, билярд е като лазерен меч. Ега ти е епичното. Не. Чакай, стой. Отивам на... Тъй. О, ето, точно тук е била база.